Здравейте пичове и добре още в това видео. Днес ще си поговорим за може би най-добрата мишка излизала тази година. Това е Cougar Air Blader и от няколко месеца вече я е използвам и наистина нямах търпение най-накрая да я пусна в продажба, за да мога да ви покажа тази мишка, защото наистина е много интересна, много различна от това, което по принцип другите марки в момента се стремат да направят, но същото време е достатъчно конкурентна и изпълнява нуждите на повечето хора, които искат да играят FPS игри, които искат леки мишки и така нататък, нека първо видим какво има в кутията. Често казано, нищо кой знае какво, освен нашата мишка, имаме и книжка с инструкции, но не съдете книгата по корицата й или корицата по книгата й, защото още веднага, когато разопаковах тази мишка, си знаех, че има нещо специално за нея. Усетих я супер лека. Uh, видяхме веднага, че има паракорд тип кабел, който идва към нея, което е много голямо нещо, защото кугар по принцип много обичат на техните мишки да слагат гумени кабели. Не знам откъде това нещо е дошло, но тази мишка не е с гумен кабел и това на мен страшно много ми харесва и не е просто плетен кабел, ми по-скоро наистина от тези паракорд тип плетените кабели. Веднага да поговорим за външния вид. Защото когато включите тази мишка в компютъра си, ще забележите едно много важно нещо. Тя не свети няма RGB по Cougar Air Blader. И това е нещо много свежо, което никоя марка в последно време не си го е казала. Абе, я чакай малко, защо ни е RGB като цяло на абсолютно всяка мишка, особено когато гоним ниско тегло. На Air Blader идеята му е наистина да гони ниско тегло. И а, ако сложиш RGB, получаваш допълнително тегло, което обесмисля идеята ти от това да имаш ниско тегло. Нещо, което аз лично мисля, че има много голяма логика. Да, окей okay, съм леките мишки някакси да им сложат RGB да светят. Но както видяхме Logitech дори с техния G Pro Super Light решиха да махнат RGB-то от мишката. airblader тежи само 62 грама. И когато погледнем формата, Изглежда доста странно, защото обикновено за да постигнем 62 грама тежест, както и другите марки, ще трябва да надупчим на мишката абсолютно навсякъде, което като дизайн а, нали, е въпрос на вкус. Дали ви харесва този Honeycomb дизайн, като например в е, такъв тип мишки, или ви харесва мишката да е плътна и да няма дупки по нея, това по-скоро е въпрос на вкус, как изглежда. Чисто функционално, когато надупчиш целия корпус на мишката, тя не става чак толкова здрава и много често се случва при мишките, които са с Honeycomb дизайна, когато ги натиснеш леко от страните, да започнат да скърцат, те да започнат да им се кликат бутоните и то говоря да, на много мишки се случва, когато натиснеш от да се кликнат страничните бутони, но при хъни комби дизайна много, много често се случва, без да искаш да се случи това, със съвсем лек натиск, бутона да се активира страничния, без ти дори да искаш. Така че това си има и минуси този дизайн. И тук, Кугар, реално са измислили дизайн, който... Не е с някакви дупки по важните места на мишката и дизайнът доста прилича на друга тяхна мишка, която ние разгледахме преди а, няколко месеца в канала. Междуто тогава дойде и AirBlader, тогава вече имах AirBlader и го тествах. А, тук ви говоря за Dual Bladder, който е по-скъпа мишка на кугар с а, така, много допълнителни бутони, която в никакъв случай не е утралека, но а, като че ли дизайнът така, е доста вдъхновен от нея, но е просто абсолютно изчистен. Единственото нещо, което допълнително получавате към нея като функционалност с допълнителен бутон отгоре по а, подразбиране за DPI-а, както и два допълнителни бутона отстрани и с а, Cougar Software можете да си влезнете и да си ги настроите тези неща по ваш вкус, но няма RGB настройки, едно нещо по-малко, по което да настройвате. Airblader доста наподобява като размери на G305 на Logitech и това нещо го казвам просто защото знам, че тази мишка е много популярна и със сигурност сте я виждали, но все пак ще покажа снимки тук, за да ги видите както сравнение. И го казвам просто да си имате представя някакси как изглежда мишката като размери. Да, от по-малките мишки е със сигурност и ако имате много голяма ръка, може да не ви бъде толкова удобна. Моята дуан е 19 см и половина от средният пръст до е, тук, ето тук, където ми е сгъвката на ръката. И често казвано, аз използвам Cool Grip с тази мишка и смятам, че това е правилният захват, който трябва да използвате с Airblader-а. Palm Grip и Fingertip може би ще са ви по-удобни, ако имате една идея по-малка ръка, ако сте по мад геймер, но ако сте някой с по голям голяма ръка, не се притеснявайте, ще можете реално да използвате Airblader, защото той е по-удобен според мен от G35 на Logitech, поради простата причина, че гърбицата е изместена на по-удобно място назад и реално гърбицата ви дава допълнително сапорт към ръката, защото се докосва ето тук, точно по средата на ръката ви. Точно по средата на ръката ви, когато вие хванете Airblader с Claw uh, Grip, uh, ще имате някакъв сапорт, освен и на пръстите. В много случаи при тези малки мишки не получавате допълнително сапорт, освен това от страни, което държите и бутоните отгоре, които натискате. Просто не се усеща сякаш стабилно. Докато тук върху Airblader реално имате много контактни точки, така че да я хванете с Call Grip и да ви бъде супер удобно и според мен дори да използвате друг тип хватка, когато хванете Airblade, естественото нещо, което а, ръката ви ще направи е да застане в някакъв вид Call Grip. Да поговорим за сензорът, който е 3389 и един от най-добрите сензори в момента като цяло в мишка, който можете да си вземете. Нали, има някои марки, които си разработват техни видове сензори, но по никакъв начин Airblade няма да стъпи с този PMW 3389, има 16 000 DPI, имате и 2000 Hz polling rate, между другото, което е по-добре от повечето мишки, макар че в момента даже а, започнаха някои производители да правят мишки по 4000, по 8000 Hz Polling Rate, но според мен AirBlader е първата мишка на Cougar, която съм спокойно мога да кажа, че е ориентирана за професионалните играчи, защото RGB-то се омахне. RGB-то си е просто газарейка си е. Готино си е да имаш RGB и да свети, но когато си някой, който играе CS на професионално ниво, RGB-то просто е последното нещо, за което ти мислиш. Ти мислиш за мишка, която да ти е удобна, мишка, която евентуално да е лека, която да има добър сензор в нея, която да има и добър кабел, да е добре балансирано теглото и... На всички тези неща Air Blader-а реално отговаря. И Air Blader-а като конструкция е по-добър от повечето мишки, които а, са на тези грамажи около 60 грама. Защото обикновено, както казах, мишките са надупчени и чисто като конструкция не са толкова издръжливи, колкото това, което Кугар тук са избрали. Което наистина много различно от нещата, които в момента всички останали правят. И а, много ми харесва начина по който са измислили този дизайн. Просто има една огромна дупка под Cougar логото, която е просто е така дубка на мишката е много интересно, защото а, са оставили празно пространство под нея, което реално не ти е нужно, но точно частта, която се докосва до ръката ти, реално са поставили на правилното място и са махнали теглото, откъдето не ти е нужно въобще да има пластмаса по мишката. Забравих да спомена и за крачетата, които се намират отдолу на мишката, които са достатъчно хлъзгави и са от PTF и материя направени, така че това е нещо, което повечето производители използват така или иначе и не трябва да се притеснявате и за това. Като цяло, според мен, AirBlader е най-добрата мишка, излезла тази година. Да, може би не е най-добрата мишка като цяло, която в момента можете да си купите, просто защото има много по-скъпи мишки с много повече технологии вкарани в тях, но на тази цена, която в момента е 109 лева, смятам, че наистина това е може би най-доброто нещо, което можете да си вземете, ако искате да играете някакви игри на професионално ниво, още не ви интересува uh, RGB-то, uh, искате кабел, който да е добър, искате утралека мишка, искате тя да е балансирана добре, искате тя да е с... Uh, хубави кликове, които Cougar между другото са ги рейтнали на 50 милиона. Ще оставим линк долу в писанието за Cougar Air Blader, може да използвате промокод Venom в сайта на Desktop BG и така ще получите допълнително отстъпка от тази мишка и ще вземете даже още по-на оферта. А, ако видеото ви хареса, абонирайте се за канала, натиснете камбанката, напишете в коментар долу вие какво мислите за Air Blader на Cougar, бихте ли си го взели и според вас? Ако не бихте си го взели, кажете ми честно, има ли мишка според вас за 100 лева, която е по-добра от тази, която и на външен вид изглежда по-инновативно, която и като технологии е направена по-добре, ориентирана за а, професионалните играчи. Искам да напишете долу в коментарите вие какво мислите относно това. Не забравяйте да ни посетите там в TikTok, Facebook, Instagram, да се абонирате, казах и това ще се видим в следващото видео. Линк долу в писанието за AirBlader. -а. Ще се видим по нататък Чао!